Здравейте, машини, аз съм FedExpress. Намираме се в петият епизод на Assassin's Creed машини. Приятно гледане, пожелавам. Всичко не е хубаво. Сега, предишния епизод свършихме мисията и излезахме. И сега ще трябва да вземем другата мисия, нали така? Да. Така. Какво става тук? Само че... Въпросът е, че не знам къде трябва да си измъкна. Сеща ли си? Мисля, че сещам. Ето тук мисля, че ще намеря правилен път. Така... Интересно. Отиваме към следващото, ако виждаме мапа. Не там ще се запътли. Да видим каква мисля ще ни даде за сетебът. Така. Какво става? Колко ще пъти? Чакайте да не се бъзне в тези тук, че ще стане. Не лошо. Така е. Ми ще ближдаш. Така, сега ще се забъркнем доста тежко тук в игричката. Казваме се тук. Той човек тук да сванеш и само чак нещо. Добре, трябва да там. Да, трябва. Сега хубавото е, че вече имам пистолет и ножките, което е много добре. Поне аз много ги обичам. Тези ножки са много добре. Така, здрасти, красиво. Това няма. Където? Добре съм. Значи, да ви разкажа малко. Когато отидахме да вземем пистолетите там и ония стария човек, който му дадахме купчето, той мисли, че аз съм този асасин, който го убихме в първият епизод. Сетихте ли се? Той е в червата коса. Но той не ми е вижда и аз представям за него. И по-натам ще разбере, че не съм. Да. Само се занимавам тук с тази захар. Виж, той ми каза Едвард, аз съм Едвард. Просто се представя Едвард. Well done. We'll catch up on it later. Добре. Писмо за нещо. Very punctual, Duncan. This way.
Here he is. A man both Templars and assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Интересно. You recognize this? Охо. According to all Що це таке? the blood of a sage is А, той е заключен. Белезници нещо. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mr. Robert would be able to provide it. Transfer him to my residence. О, да, тук трябваше го спомня. Това си го спомням. Това си го спомням. one man. Is the observatory really such a grand prize? See, singular. The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure. Precursor race. Много ми е интересно на къде ще ни седят сега. Ще разберем някакво по-натам. One of your early letters mentioned the desire to kill the Mayan men Aha, of aha. Acabay. Тук става Let's интересно. carry out this contract before coming here. Какво става, бе? I was not, no. Too many complications along the way. A pity. But the mobs you delivered with the blood vial will see that job finished. Fine. That's the idea. I don't like this route, Torres. You're exposed. Something is wrong. Stay close, Grandmaster. I feel it too. Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost. Оха. Да. Assassins! Какво става? Да не би да ни подгони някой или какво става? Above! They're on the rooftops! Никакви, да. Аха, тук трябва да пазим. Чакай само секунда, извинете. Да, така. Сега започва истински бойноши. Надявам се да ви хареса. Фак.
Оха. Чакайте, какво става тук? Това не е доброто. Дай по-бързо. Не мога да... Не знам защо не мога да старам. Това е клип явно. Охо, много лошо машини. Много лошо. Тук нещо почват да ни стрелят. Айде бе, умри бе. Кой ще разстреля бе? Кой те разстреля? Лошо. Дай. Много бавно зарежда на бавно. Дай бе, зарежда, пържи. Ех, няма време. What the fuck? Каква ми тази мисия, бе? What the fuck? Не имаше какво да се направи тука. То направо ни разкатах от бойваши. Тука ще... Някой ще ни бият. То не е по пътя да ни бият, то не е да ни стрелят, всичко по много ще. Къв си ти, бе? Аз се почвам да ги стрелям, не мога да се взема. Ти ли, бе? Няма как да ги... Не имах да ги бия, просто да го пазвам, не знам защо така стана. Невъзможно е, трудно ми е. И аз не знам как да го нареча. Защото аз докато искам да пазим, нали? Това. Не, много бавно презарежда. Това е много бавно. Много бавно. Какво да направя са? Тоест, не, сега ще ме бие, нали така? По-бързо да го бия само, че. Бук умри, бе. Няма как. Значи, първото, което аз ще трябваше паза мене си. И после да правим чак да паза този човек, защото аз ще умра на 100%. Не се ли паза? Охо. Fuck you. Няма се биеме с ръце, никакъв шанс. Затова ли са ми? Тези шпаги. За украс? Разбира се, че е закон някой с тях. Махай се. Мисля, че ще спадне този път. Fuck you! Как ще ги убия, нали? Просто... Оха. То го заклах като... малка свиня. А той като свиня ще го заклава.
Охо. Само това е много гално, къде му направих. Охо! Тук стане интересно си. Хванах всички. Охо, фак. Леле. Тук се вкарат всякакви гуски. Охо. Тук стане интересно. Махнахме белезите и той почна да ги шамари. Това беше добро, признам. Как си скрещя? Охо. Трябва да взема наистина. Сега стане интересно. Той тук бяга. Много обичам да го някакво покрите на нашо. Накрая винаги свършва зле за него. Мисля, че избяга, така не стана. Мой човек. Явно се бъркаш, така не стръмна. Много се бъркаш. След мъничко ще бъдеш в ада. Какво става? Много далече. Много далече ти е това. Сега ще го фана вече. Убеден си. Сега е шанс да го стигне. Давай. Къде отиде? Той горе ли е, бе? Къде е, бе? Не мога да разбера сега какво става тука. Че избяга. Така ли стана? Не, фак. Откачам. Давай. Как ме преска тобо? Направо скача на съседния покрив. Отдолу ли падна, бе? Долу ли паднаш, бе, мен? Това ще гоним сигурно 3 години. Много бяга, той търчи повече от Юсин Болт. Но стигнем ли го? Ще го застрелям. Да, това ще стане. Че определено няма много стигна. Но 20 метра има ли, направо го стрелям и да го виждам, разбира се. Ще го гръмам без да мигна окото. Фак, не, няма как да го стрелям, няма как. Близо съм, давай, качи се. Качи се по-бързо, много бавно действа наш човек. Затова малко трудно става и абсолютно навсякъде скача, разбирате ли. Той автоматично изкача, аз не мога да разбера. Фак, не, как. Почвам да го изпускам и ще загубим листа, така не сте, мен. Да. Нямаш как да го стигна. И точно се на... Какво да се прави? Накрая ще го гръмна, така ми струва. Бая, пак на много. Ще го чукаме бъде там, без...
Как ми бяга така, аз не мога разбера, бе. Аз съм смотания. Той е бърз, не знам. Едно от двете, ама. Втори път прошка няма да има. Така ли се качваме тук, бе? Измамник. Аз по стълба трябва да се катера, ти се качи бързо, а? Това па наше даже и стълбата не ползва. Бързо. Да го стигнем, защото... Пак ще ни избягали и ще се доса още повече този път и ще стане лошо. Как бягаш така, бе? Мисля, че трябва да ме гръмна. Че много бързо бяга аз. Няма как да го настигна, нямам шанс. Не спира да търча, то вече е от 20 метра на 32. Това не е. Майка. Ако този път не стане, просто ще го думна. И ще се приключи. Да, няма да стане определено. Определено няма да стане, да, ясно. Пак ще завършим тази мисия, бесен съм. Само не скачи в бунара, Абе, той що се бави, бе? Значи сега трябва да го фана. Бързо, скачай! Пропилахме си шанса на шини. Току-що го осъзнах, това. Не го ли фана? Сега няма кога да е. Няма смисъл. Как се каже това така, той като някаква... по-ниска коза. По 25 метра. What the fuck. Абе. Буквално това ни озори конец тук, изморени. Доста ни измори. Близо сме да го фанеме, но няма как да стане. Мисля, трябва да го стръвам. Май да. Нямах патрони, бе. Така ли стане, ще го застрелям 100%. Не, само не и това! Не така няма как да стане. Качваш се на... Той се качва абсолютно на всичко, което види. Няма как да стане вече. Абсурд. Много се бърсам аз. Това е... недостижиме просто. С това качване на... всичко види... Но всичко няма как да стане. Той бяга като някакъв... чернокош тука, той да се качва на абсолютно всичко. Слизай! Слизай, защото няма какво да стане. Да, поглежна, няма как да стане. Айде, да изгарям и тази мисия, видяло се. Ще го дума то. Това е невъзможно да го стигнеш. Аз когато може да го стигна, си пропилах, сега си съм ебал си малко. Как може този жекар тука така да се възика с нас, бе? Други път ще го стрелям. Още сега ще го стрелям. Не стана, фак. Нямаме как вече. Измъркна си, мах се, бе. Ще ме дразнеш. Много бавно вземеш този пистолет, това е все едно не знам какво стана. Разбираш. 3 часа. Това е... Много бавно. Не знам как трябва да простираме срещу този човек аз. Защото той е по-бърз по ниска коза, както казах преди малко. Нашия човек се кача абсолютно на всичко срещу, разбирате ли. Каквото види. Ама не когато трябва, ето сега не се качи, разбирате. Иначе когато не трябва да се кача, винаги се кача. По стените, по праговете, по терасите, комшиите. Но не е където трябва. Не е комина сам, не е по комина.
Само не покомина. Моля ти се. Пак ще загубим. Няма как. Тази мисия почва да става, не знам, доста изнервяща. Доста съм ядосен. Сега трябва да го фанем, машини. Не го ли фанем сега? Няма как. Бързо. Той е долу! О, това беше. Аз не мога да друг какво да го правя това. Какво да става да го? Да го застрелим трябва. Разбирате ли, не знам какво трябва да направя. Играем от бая време вече, нищо не съм направил. Разбирате ли. До никъде не съм стигнал. Това не е хич добре. Значи отиваме долу и го стрелям и се приключва. Или пак не покрива да го застрелям. Или пък ако изобщо мога да го застрелям. Няма как да стане, там мисля не мога да разбера. Явно трябва да гледам от интернет или пък нещо подобно. Нямам си ни идея. Скрини си тука, направо втори опит, няма да за го гона. Не мога да разбера какво става тук, сещате си. Майко, какво трябва да го правя, бе? Какво става тука? Го бива ли го кола ли? Той не го убивахме, той не го гонихме, той не го стреляхме. Не мога да разбера. Става доста объркащо, разбирате ли. Ще го гръмна. Гръмнаха неправилен човек, но... Тишина. Мъкнете. Много говорят и се дразна. Вижте се. Значи ми ще трябвахме да вратите да го застрелям ли тук? Какво да направя? Или пък там мисли защо имам чувство, че няма да завършим на добре. И ще трябва да се занимаваме в другия епизод с тези глупости. Така ми се струва, не съм сигурен. Само не е покомина. Само толкова сметняме. Давай, качи се, търчи. Само не и тука. Слизай. Не, така няма да стане, така няма да се разбере. Така няма да стане. Тук трябва да го стрелям. Какво трябва да стане? Да го стрелям трябва. Това беше за днес. Защото няма как да си ми тази мисия, просто вижте какво става. Вижте. Приятели ще не знам какво трябва да се направи. Това беше за днес. Ако ви хареса клипа, лайк. Разбира се, ако не ви хареса, дизлайк. Други епизод ще се мъчим, няма някаква там, защото невъзможно сега. Това беше чача.